Дами и господа, този поздрав е направен от Фирде за нейния съпруг Милко и за тяхната дъщеря Мерал. И така за двамата братя Николай и Расим. И най-вече за нейните родители Сергей и Денис. Все им върви, Авела, Кая, Гили, за най-големия, за Милко патрона. Хайде, брат ми, Расим, Пала, Пабардан. И Холандия е Мерцедеса, Яша, Расим, шампиона. От Холандия, о Николай си боса. Нагорно Черковище, всяка майка Мерал кралица не ражда. И Симан Будвари фамилия, Хапабара в Тумен, Валигар мина Фирдес и Милко пак им върви. Горно Черковище, те са хората, Канади, Кентут, Пала, Расим. Ке Мерцедеса е душманен мудерен. О Милко патрона, най-големия, Байбаро Андо Горно Черковище. Сам е постигнал всичко, има жена, къща, палат и най-красивата дъщеря Мерал. Валигар мина Сергей и Денис пак им върви. И Фирдес Пенела, шунен душман. Наше пераве на Мероме, со Милко си машина. Ода си легендата на Горно Черковище. Обаре Думу, како баре Вилеско, е Милко патрона от Горно Черковище. Валигар мина Мерал, пак и върви. Тешунено Николай холандеца, о патрони, от Арикати, Озурало, Обарлало, Леле, Обаро, Акалео Савретенчанен, ме фамилия наши пераве на мен. Префект Валигар мина Николай и Расим, им върви. Одуй Прала Пенена, шунен душман. Наша пераве на мен, сам Думо Думесте. Оте са легендите на Горно Черковище. Одуй Прала, Одуй Рува, Обаре